44-ма певци от английския град Лестър пристигнаха в Хасково, за да поздравят колегите си за рождения ден на хор родна песен. Вчера те имаха съвместен концерт, а днес гостите все още изразяваха възхитата си от българската публика. They were very welcoming indeed. It was the most appreciative. Публиката тук е много дружелюбна и изисква признателността си. Беше невероятно да бъдем на една и съща сцена с хор родна песен за тяхната 85 годишнина. Интересно е, че тази година ние също навършваме 20 години. Днес Кантамичи зарадва и узунджовската публика със самостоятелен концерт в църквата в селото. До момента хората пяла на подобни исторически места в Англия и Италия, но нищо не може да се сравни с това тук и акустиката на сградата, допълва Джон Соули. Ако можеш да пееш добре, тук е много емоционално, направо ти побиват тръпки. Става нещо красиво, нещо много добро и се надявам публиката да е също толкова впечатлена. Концертът на английския хор в Узунджово продължи около един час. Повечето от гостите никога не бяха посещавали България, но обещаха, че ще поправят тази грешка и ще идват колкото се може по-често.